С общоградско поклонение Ива Варна беше отбелязана 80-та годишнина от смъртта на цар Борис III Обединител. Община Варна е организатор на събитието със съдействието на военноморските сили, Варненска и Великопреславска света митрополия и Сдружение български родолюбци. Свещеници отслужиха за упокойна молитва, а официалните гости и граждани почетоха цар Борис III пред паметника му във Варна. Борис III е име измерение, защото Борис III е човека, който направи така, че българският народ да излезе с чест и достоинство от най-мракобесната война. Един войник не даде на източния фронт, един еврей не даде в лагерите на смъртта и с това той плати с живота си. Поклон пред светлата памет на царя, поклон пред всички граждани, които днес са тука. С военен ритуал и с участието на оркестъра на военноморските сили бяха поднесени венци и цветя пред паметника на цар Борис III във Варна. Хубаво е да се знае, че този паметник е направен изцяло с дарение на варненци. Това беше 20 тонна скала пепел от рози. Самата монета, т.е. барелефа на цар Борис III, обединител, беше дарен от господин Христо Куртев, националния секретар, тогава на Федерация Царство България. Паметникът във Варна е първият посветен на цар Борис III в България. Той беше открит на 28 август 1995 година.